Zajedno Bulgarian Podcast. Learn Bulgarian through authentic and inspiring interviews and conversations. Здравейте, аз съм Велина. Днес ще си поговоря с Ели, основателката на Училище 1. Как си, Ели? Здрасти, Велина. Много съм добре. Радвам се. Ще си поговорим за историята на училището, за това през какви трудности, през какви хубави моменти сме минали и общо взето всичко, което ни се е случило до тук и всичко, което ни предстои също. Ели, като малка, каква искаше да станеш? Много неща исках да стана. Учителка изобщо не беше едно от тях, освен исках да съм певица. Не помня, може актриса да съм искала. По-като голяма исках да съм психолог всъщност, обаче не ме приеха в Софийския. Да, така и започнах да уча английска филология и така. Но не съм си представила, че съм учителка. Това беше много случайно в живота ми и се влюбих моментално в професията. И така. Тоест, била съм една неосъзната учителка отвътре. И когато стана учителка, вече беше всичко, и певица, и актриса, да, между психолог. Да, като си с малки деца си всичко това. Когато си учител на малки деца, което аз бях първите 4-5 години, си всичко това. Трябва да пееш, да танцуваш, да играеш, много неща. И да си психолог. И не само човек, и животно. И животно, да. И то не едно. Знаеш колко добре съм котка. Съм една добра котка. Представям си. Как се роди идеята за това да имаш училище и как изобщо ти хрумна? И то пък за български, не за друг език. То първо не беше идеята да имам училище точно. Беше просто един курс по български, който исках да пробвам и да преподавам сама без организация. И си бях аз организация, вече си имах фирма и беше доста лесно. И така случайно се роди, но не знаех, че има чак толкова много интерес за него, за такава дейност. И като първият курс беше доста успешен и хората бяха много щастливи. За тях това беше доста ново и нямаше толкова много курсове тогава. Това е края на 2015 година. И тогава реших, че ще пусна пак едно такова ниво 1, което в момента са ниво 1, 2 и малко от 3 сигурно. Това, което в началото беше ниво 1. Но да, беше много, много интересно да видя как курса помага на хората и как те реагират на него. Постоянно го променях от тогава и той от една група станаха 2, после група искаше да продължи в друго ниво и така и така. И започна много органично да се разраства и да става по-голямо и да иска повече учители, повече грижа, повече любов. И така стана училище, но винаги съм имала амбицията, просто не винаги съм я пускала. Добре. Понеже това са вече няколко 7, 8, 10 години, откакто съществува под някаква форма, кои бяха по-трудните моменти? Най-трудното беше... Аз съм си най-трудният момент. Да, защото е много трудно... много е трудно да правиш нещо, което го няма. Тоест да създаваш неща от нулата и да правиш нещо ново, което не е добре познато и никой не знае как трябва да се преподава български. Нали? Това е много трудно и това ми беше... Винаги ми е много трудно още до ден днешен, защото винаги вярвам, че може да е по-добре. А то понякога е достатъчно добре, просто аз искам да е по-добре и това ми пречи малко, но ми е и хубаво нещо. Трудно беше, пандемията със сигурност беше едно от най-трудните, защото тя тотално трансформира как работим и от училище, което има безброй неща на живо и е едно прекрасно бижу в София, до нещо, което всеки учител стана едно малко училище в дома си и беше много трудно. Това просто мисля, че още е трудно по някакъв начин, но също има много предимства, които няма сега да обсъждаме, то ясни са, но да, просто тези са двете най-трудни. Най-трудно ми е аз да раста толкова бързо, колкото расте училището и никога не успявам, но винаги опитвам. Това ми може би така ще остане сигурно най-трудно за винаги, като чувство. Пък не знам, да. Много е хубаво. Не, хубаво е, но е трудно да ти пита за трудни неща. Аз ти казвам трудни. Точно така. Те са. Сега ще те питам и за хубавите неща. Да. Кои са по-хубавите, най-хубавите? Най-хубавото е, когато сме си заедно, целият екип и си правим неща заедно, работим, говорим си, разказваме си за учениците. Да.
Това е една малка тайна. Нищо не съм казала. Ще ти го изрежа. Да, ще го изрежа Велина, после няма да го чуете, но нищо да кажа, да обади учителките. Да, като сме заедно е най-хубаво. Наистина няма по-хубаво чувство. Тогава е споделено и виждам как всички гледаме в една посока и вървим. И друго, ето това също искам да кажа. Много ми е любимо как всички растем през училището и че то не е само за нашите ученици да си учат български език и думичките и да си ядат баницата и да си пият бозата или да отказват боза. То е за нас също да ставаме по-добри, по-силни, по-всичко и това е прекрасно. Да гледам толкова хора, които растат заедно в едно училище, което се казва едно. В едно училище. Да. Между другото, това може да има интерес на хората. Това е причината училището да се казва едно. Защото наистина то нямаше име и вече имаше дейност и имаше немалко хора и хората, които искахме да им разказваме, питаха как се казва това място, това училище, в което работите и аз казах ми просто едно училище. И така се роди. Така си остана. Не, че сме супер креативни, а просто така, обратното. За какво си мечтаеш? Как искаш да се разгърне още училището? Знам, че е много обширен въпрос. Много са нещата, които да направим, но... Добре, първото ниво е това, което предлагаме за нашите прекрасни ученици. Искам да е много разнообразно и да отговаря много по-добре на нуждите им. Например, да имаме много по-точна система за целия език. От ниво не знам къде съм, не знам нищо, до ниво искам да си говорим като с българи с вас. Така че това ми е една голяма цел. Тя на всички е вече много... Доста сме напреднали, но и още има да се работи. Друго, което искаме е да имаме този подкаст и да е много по-голям и за повече хора, защото сега един човек с по-ниско ниво на български няма да ни разбира и може да се мотивира и да ни разбира един ден, но в момента просто малко за по-високите нива и да бъде адаптирано и да бъде развито много. И там има много идеи. И също да имаме много повече онлайн присъствие, като безплатни ресурси, курсове, които са дигитални, може да си ги взимаш, когато искаш да си учиш и някакви модерни неща искам. Това е едното ниво и другото ниво е за нашия екип и там искам вече някакси, знам, че за много от нас, вас е работа мечта, обаче искам да е топ мечта. Да е наистина просто много, много специално и да е като семейно и да е много подкрепящо и обгрижващо, хем да е като супер яка работа, която ти дава всичко, от което имаш нужда, минимум нормални условия за живот и също, как се нарича това? Личностно развитие. Тази дума търсех. Да. Блестящо. Да. Много хубаво звучи. Много благодаря, Ели, за хубавите отговори и благодаря на нашите слушатели, заради които този епизод се случва в крайна сметка. Да, и аз благодаря и си учете думите. И си пишете домашното. Да, в понеделник проверявам домашни. Да, само да кажа, днес е петък, понеделник, който няма домашно, получавам боза. Ужас. Благодаря и до скоро. Заедно Bulgarian Podcast. Learn Bulgarian through authentic and inspiring interviews and conversations.